Балката от приказките. За това си мечтае всяко завършващо средното си образование момиче и момче. За някои младежи обаче си остава просто мираж, докато не попаднат под крилото на добри хора. Така за девета поредна година над 300 зрелостници от цялата страна получават шанс за звезден бал чрез Националното сдружение за сираци в България. Това са деца и младежи от семейства, от семейна среда, които са сираци, някой как са си наблюдали, от семейства с остри социални и здравни индикации. За да бъде възможно всичко това, в инициативата се включват и дарители. Геннадий Иванов отговаря за декорацията на бала. За 8 година подред се включвам в тази инициатива. С какво помагате вие? Аз помагам, като правя този звезден бал да бъде красив, да се чувстват децата като всички останали и техния бал да бъде като на всички останали. С това обаче помощта не приключва. След края на събитието абитуриентите получават и шанс за реализация. Смея да споделя, че на звездния бал в понеделник ще присъства и ректор на Медицинския университет град Плевен. Те са наши дългогодишни партньори. Професор Димитров вече на трима абитуриенти от Габрово, Плевен и от Варна е осигурил, освен че безплатно се обучават университета, за общичетия получават безплатно. Дори беше предложен миналата година, мисля, че беше госпожа Найденова, работа на един от абитуриентите в библиотеката на Медицинския университет. Организаторите се надяват да заразяват с добро все повече хора всяка следваща година.